Rampa один. Оф. Другия. Не. Браво, бати флика. Хвете шорт, хвете шорт. Как се навързах? Къде горе? Викто ста помпата е бати гриферон, тъй като не отидеха на бъде страна. Горе, сайт. Смока, бейби! Рашна, рашна. Горе има, горе и долу има. Аре, мърши. Дясно, сайт. Сайт, сайт, сайт. Мърши има. Скриз. Казах ти скрижи, Улия. Другия е динкнат, последния. Добре, това е бати каската ни, ме мисли това каска. Брешот, хой бе, хой бе, хой бе, хой бе, хой бе, Тошко, Тошко, хой бе, бе. Спасих ти живота, Тошко. Да знаеш. Коло ти не нам... Шмаркане, че. Добре. Имал хит на нищо. Добре. Много кола, идвам много кола фанат. Чуте? Мама ти шеба. Еба майк, не са ета. What? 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 Долда ли вонго е? Това купи, хакерно си. Oh yes. Okay, what's up? Glash, I will glash. Eh, top of each other's smoke. Едина, другият е бе. О, как си знам. Тъмън да странно, на 50 кръв е. Много си бавен, бе, лудия, глупо.